Документираме събитието. Ето как се пече хляб след природата на скара в естествени условия. Майка ми го наглежда. Така, и го пробва. Още не го пробва. Не, проверявам дали е. А ето, тук какво има едно към хляба мезе и към мезето има друго мезе. Към мезето има. И ето езеро. Какво е то сега? И един лебед, само че той няма да се покаже и да се види. Не, няма да се види лебедът, той е далеч. Ето виж. Дай обърни другите. Това не е готов, дай средния обърни ги. Айде го пъте. Нека да си И природа, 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 природа. Той кой са, я не го обясни. Природа, природа, природа. Това е екшен камерата ли? Ето едни диви патици дойдоха при нас на вечеря. И те да се присъединят към вечерята. Здрасти, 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 здрасти. Много сте фотогенични, бе. Да, да.